Ехо, здравейте, приятели! Аз съм Сени и днес имам желание да си поговорим за палитрата на Nabla Dreamy Eyeshadow Palette. Ох, много ми е трудно да говоря за тая палитра, защото адски много мечтая за нея, много исках да я имам и сега обаче се оказва, че в момента, в който я имам, нещата не са така, както ми се иска да бъдат. Толкова много са пигментирани сенките, че при мен на очите не се получава. Признавам си, днес е третия опит, в който ще се опитам да се гримирам с нея. И ако и сега нищо не се случи, просто или ще я подаря на Елена, или ще я, не знам какво ще, или на някой друг. Може би прекалено много ги разнасям и се получава сиво при мен. Просто нищо не се случва на моите очи. Наистина не мога да си обясня каква е причината. С тази палитра имам още един проблем, а именно, че това светлото тук е много... с много светлина, много... То не е глитър, то е по-скоро сатенено. Мекичко, маслено е. И е много, много красиво. Всъщност е изключително красив цвят. Обаче, аз реално тук нямам цвят, който да си сложа под веждата. Особено за човек като мен, който е с паднал клепач. Такъв цвят, такъв тип цвят под веждата не е най-доброто, което може да ми се случи, защото аз нямам нужда от обем тук отгоре на клепача. Надявам се, че ясно се изразявам, но нямам нужда от обем тук отгоре, а всъщност по този начин се случва точно това. И в един момент аз реално нямам светъл цвят. Налага ми се сега, за да почна все пак да се гримирам, да използвам от Makeup Atelier, например този бледо-розов цвят, който да си го сложа под веждите. Сложила съм си вече фондютен и в вътрешния ъгъл на окото. Не съм слагала коректор. Коректор ще сложа най-накрая, просто защото не съм сигурна дали не трябва, няма да се наложи да се изтривам отново, тъй като двата опита, които имах да се гримирам с тази палитра, бяха толкова катастрофални, че аз се трия. Мислех си, че може би варианта да ползвам тази палитра е просто да използвам по-малко цветове от нея. Може би това е идеята. С 217 четката на MAC ще взема за преливка, да речем, Систина. Ето този типично италиански цвят, който е тип Сиена. Нали, с червен, това ръждивото, така да се каже. Да видим какво ще се случи. Не работи при мен, не се случват нещата така, както ми се ще да изглежда окото. Значи имайте предвид, ето сега го виждате колко добре е цвета. И базата, забравих да кажа, че е на MAC Painterly, Tempot Painterly. Ако реша да сложа друг цвят, тук се случва едно сиво петно. Първия път, когато реших да я пробвам тази палитра, беше преди някакво сериозно парти. И аз си предвиждам нормалното време за гримиране. Сядам, започвам да се гримирам, нещата излизат извън контрол, просто очите са ми нещо жестоко и в един момент просто спрях, извикат децата, викам хора, не знам какво става на очите ми, при което те също ужасени, трябва да призная. Казаха, виж какво, мамо, изтри се, просто се изтри. Оттам, да речем, седмици, аз не я пипам тая палитра. Просто не я пипам. Тя си седи и така. И седмици наред викам, ох, Боже, писахте ми, направи ревю на палитрата, кажи какво се случва, как е, що е. Аз не мога да ви направя никакво ревю, защото просто при мен нещата са катастрофални.
Не, че не ме разбирайте погрешно, не, че самата палитра е зле, просто явно не ми уйдисва на мен, не е за мен, не е за начина по който аз се гримирам, не ми харесва. Ето вижте, добре си се разнася, значи не мога да кажа много е пигментирана, но не се разнася. Днес съм решила да работя всъщност с по-малко цветове. Направо два, така че дано нещата приключат по-добре. Върху целият клепач смятам да сложа този цвят, който се казва Сеньорита. Ето го. И се надявам, гримирайки се по този начин с малко цветове, да се получат по-добре нещата. Защото всъщност аз поделих на Елена, че не ми харесва палитрата, че ме плаши, не мога да я използвам. Отгоре във водната линия ще очертая окото с този черен молив на Гош. Току-що подострен. Със същия молив ще очертая отгоре окото. Този черен молив ще го фиксирам и ще го омекотя с най-тъмния цвят в палитрата Догма. Всъщност потупване, няма да я движа, само ще потупам върху молива, за да го фиксирам. За да опуша отдолу очите, трябва да си довърша. Всъщност на лицето съм само с фондютен на MAC Studio Fix Fluid 15, смесен с маракуя ойл на Tarte, любимото ми. Под очите ще сложа на MAC Pro Longwear Concealer, който е в цвят NC20. Съвсем мъничко от него ще взема начетката на Real Techniques и всъщност ще поставя съвсем прозрачно. Ще направя тук триъгълничето под очите. Когато ми е важно да поставям коректор премерено, да не изпусна от контрол коректора, защото вече на моята възраст така се изкушавам доста да слагам голямо количество коректор, но всъщност понякога е лошо. Когато искам да го слагам премерено коректора, не го слагам с ръце, а го слагам с четчица, така че да мога хубаво да го разнеса. Ето така. И всъщност виждате как тази миниатюрна капчица, колкото кърфичка, колкото върха на кибрит, на кибритена клечка, виждате колко уникално ми стигна за цялата тая част на лицето. Каквото е останало по четката, пускам по нослето за изсветляване и малко тук ще завъртя около ноздрите, където обичайно имаме проблем с зачервяването жените. Ще си фиксирам отдолу коректора. Много ми е важно тук на бръчките, които имам между двете вежди, да го фиксирам добре. Така че с четката взимам отново от Систина. Това, което основно ни учеше Рената Абдулаева на завършилия на 11-12 мастер-клас нейн, който се проведе в София, беше да не се страхуваме да опушваме хубаво грима отдолу под очите. И аз съм много смела в момента. Много смеличко си го опушвам, така както ни учеше тя.
Също така в външния ъгъл ще сложа малко от сеньорита, който е по-дълбокия червен цвят. Сега е момента, в който със същия молив черен ъгъл ще мина в влажната част отдолу. Обаче, минавайки с него, драскам върху самите ми мигли. Така че сега, когато започна да опушвам, просто черното ще стане всъщност най-черното отдолу. Само секунда да си намеря подходяща четка. Мисля, че тая ще е супер на настеле. Съвсем всъщност опушвате точно при влажната част и върху миглите. И сега, преди да сложа спирала, последно ще поставя във вътрешния ъгъл на окото този светъл цвят Immaculate, за който говорихме в началото. Поставям го там, където сложих светлия цвят в началото на грима от палитрата на Makeup Atelier. И така, приятели, завърших този грим като част от тестовете ми на тази палитра на Nabla Dreamy Eyeshadow Palette. Този път няма си крива душата, наистина резултата ми харесва. Може би защото включих този цвят сеньорита, обаче пак не съм убедена, разбирате ли, че просто ми е свита душата. Кажете ми, само аз ли се чувствам така, ползвайки тая палитра, и ако има също така някакъв трик, не мога да се оплача от пигментация, не мога да се оплача от блендване, може би точно това е трика, да се използва един-два цвята, които хубаво да се разнасят като тип фейшън мейкъп. Може би просто това не е продукта, с който да получа грима, който обичайно си правя върху себе си. Но на мен ми хареса този опушен грим, така че надявам се, че ви хареса и на вас. Пишете ми долу в коментарите какво мислите по въпроса. Надявам се, че ви е било интересно това видео. Чао! Се видим до скоро!